аз съм Тони и сега ще цъкаме едно в едно с Ивелинчо. Глупост. Глупост, и глупост. Ти си каква класи? Зинчорно. Аре стига, брат! Добре, сега ще си заня с... Той как се клати в колата. Аз ли бе? Той аз се клати. Не фанах буста. Той аз се... Да ти спа бус. Пута вода не ми е с 100 XP, аз не знам. Ой, баги. Не слушай бе. Що адера по-бързо твоите зентърни? Или защото трябва да си е по-бърз по-бърз. Бърза пътя ме мъчи. Чакай, ме! Читър! Чайтер! Чайтер! Читер. Аз така съм се научил да дрифтвам. Тиканко, в синглплеера имам един адер. То всъщност има ли команда за адер? А? Не, май не. С модове можеш да го спалниш. Но чакаш са от финала. Защото брат, Да, ма ще пише. аз не съм се Аз ще изчаквам по-скоро да си гледа. Аре бе! Не бе, сколько аз ще изчаквам. Чакай, че се го. Ще ми дадеш поне един път аз за финиширането. Да, ама следващия. Брат, искам да си включат турбото на колата. На кой левел е? Еми, то на 20 на победи или на 100 победи. Аз съм цяло съм победи. С таблет. Стъпаното ти турбо. Сега ще се заедно, че обещавам, че си победи. Ма няма да включваш къстъм хайкалите по супер колите. Защото брат, Ето аз мога ги направя в искам. ще ги направиш оффроуд, когато такова състезание. Ама с адера мога да дрифта много яко. Че не можеш. Колко се питате кой може да дрифта по-яко, аз съм. Защото обичам дрифта той. Той аз се забих в единия стълб, я в другия. Тони, Да. кажи, че е така, бе. Единия стълб се отбива, другия се забива. Той като... Тук само в права линия караш. Иди е завършва пред мен, бе. Ма... Стига, бе, сега няма да завърша, гледай! Блъсна ли са? Много ясно! Не, ще се върши. Няма да завърша! Гледай! Това Няма да завърша! Това зависи от теб. Рип! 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 One, two, yes! Добро. И сега ще има още на състезание, спирам. Ма такова. Ма такова не кажа. Има гоченото кого има. 3420 ми даде. Ще го направим на 20 обиколки, има готино. Уе! Едва на дето ония хакерист ще на прицак. На 20 или на 15 кого има. Чули? Да. На 24 ще го направим, защото е много готино. Хора няма да съжалявате. Как се казваш оная кола? Я. Една готина така. Бифта. Точно така. Бифтата, смотана, бифтата, готина. Сега почакаме. Вот ни нещо.
17 левел ли дигна? Не. Добре, вот така. А, Няма го това, ама дай второто. Хора, аз си рестарт на компа. Ми няма с проблеми, братцет. сега какви коли ще даш? Спортни. Не, дай офлот. Не, спортни, ама ще изкажа късна вихайката. И колко човек сме, бе. Това не зависи от нея вече. Защото не е мое това. Да, супер къстъм вихай косвам. И ти кой ще избереш? Зенторната. Не, добре, ще избера нещо друго. Кой ще избереш? Ще видя. А, ти ме накара да си подам моето зенторно, Урече. Аз казах, ако искаш, ще ти го направя. О, той ме накара да си подам зенторното, пък Кой го ме бе. накара да направя? Па между другото, знаеш ли, че той Пъм. той си взе зенторното на намаление от марката го имаше. За 375 хиляди. Аз колко победим? 9! С колко имам? 2 и 43 загуби. Ясно. Този от мен коя кола има, и аз се напатрям. Коя бе? О, там много готина. Да, ти ще се вземеш нещо друго, разбира се. Та от БНС. И ти ще взе пак зенторното. Пуска много. Гледай! Некъв ме бутна! Той ще се доближи му бута. Брат, ти си лъжец. Защото ти каза, че няма да си избираш зенторното, но си го избра. Имаше всичко друго, но ти зенторно си избра. За ръка. Ес! Живо си. Живо си. Брат, аз сега няма да играя GTA след това. Защото не игра с лъжци. Ами да, И повече не ме търси, аз няма да играя. Утре не ме търси, както и до края на живота ти и моя. Защото ти си хакер, брат. В смисъл не си хакер, ми това помни как е. лъжец. Лъжец. Не хакер. Добре, казах, че ако маска стига, ще сложи офлоуд. Аз не съм офлоуд. Ма не офлоуд! Може да не си вземеш, така може да вземеш адер. Ама не, ти ще си вземеш за Това тера от зентонка пупа. Ами какво? Каквото Ама и да говорим. който зентон е Какво е? готино. Какво му готвим? Само една боя съм отпушил.
Не, защото ме злобят с сърбът. Не, защото си заистълка, защото... Добре, следващото ще взема Да, най-бавното и следващото пак вземеш зентовното. Не, ще взема най-бавното колело. Да, съм малко, защото тук, брат. И следващото пак зентовното ще вземеш и... Айде, Ами аз пак загреших. Айде, кой ще вземе най-бавното? Да, на бас, зентовното. Даже зентовното за тебе е най-бавната кола. Не, искаш ли беше ще взема? Няма да. Взимай си, сам си играй. Не, колко бавно. Аз сам, аз си играя с другите приятели. Да, аз да нямам само един приятел, който играе GTA 5. Поне не лъжа другите. Ще взема друга кола, няма да е зентовното. Бай, сега ще взема. искаш? Няма, играш сам, аз ще затварям и ще казвам другите мои приятели. GTA 5. What? Това е докато седи енергия. Беха това за клипа, аз бях той ничего.